Ще плащаме ли газа с рубли? Питаме депутатът от ДБС Рамадан Аталай. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер на вашите зрители. Последно време вече много сериозно възниква въпроса как и по какъв начин да осигурим сигурност и стабилност в доставките на енергийните суровини в България. И всеки ден, всеки, който е от двете страни на процеса, вади по някоя маймунка на преден план. Видяхте, че последното предложение на Газпром или на руската страна, че от тук нататък енергийните суровини трябва да се платят в рубли. Но казват, не сме дали срок до 31 март, това е най-последното. Те първа този въпрос ще се изчиства, да, но със сигурност иска да бъде плащан газа с рубли. Такова желание имат, но като се проследи процеса на сключване на договора и взаимоотношенията, които са били досега преди извънредните ситуации, има определени клаузи, които са подписани и би трябвало двете страни да спазват тези клаузи. А в договорите никъде няма спогодба или разбирателство, или параграф или член, където да се казва да се плаща с рубли. Но това е един начин, един опит, как и по какъв път да се тръгне и от страна на Газпром, за да се покаже, че ние не сме съгласни с всички тези санкции, които се налагат, защото все пак суровината е наша, ние ви предлагаме, взаимоотношенията ни са до тук така са направени, че от наша страна ние нямаме пропуски, макар че реално погледнато запазват се капацитети, след това не се изпълняват, не се осигурява съответното количество газ по капацитета, което е запазен. Или и двете страни, играта на нерви върви все още, но добре, основното кажем, нещо, което е необходимо Европа, за България, да търсим баланса. Да направим така, че да си получаваме онова количество енергийни суровини, които са необходими за България. Газ, петрол. Защото няма как извън Русия да получим това количество. Това ли казвате, господин Аталай? Първото, ако кажем изведнъж, че няма как, ще се съгласиме с всичко това, което казва руската страна. Има, но би трябвало предварителна подготовка. Изисква ли време? Изисква време, предварителна подготовка, допълнителни договаряне на количества, на източници, на път за доставка на съответните количества газ, петрол, колко време ще отнеме това, каква ще бъде цената. Тъй, че за да се оформи целият комплекс от количество, цена, сигурност, доставка, докато достигне до нашите домове, това е много един сериозен процес по веригата, където управляващите трябва да подходят балансирано с умения и съзнания и с възможности, а не само с емоции. Вие неведнъж ги упрекнахте, че нямат много знания явно, за да се говори по този начин. Има ли как да договорим тези количества от друго място? Например, азерски газ. Има ли как да договорим повече? Като не забравяме, че една част от този газ всъщност е руски. На конкретния ви въпрос, повече азерски газ няма как да договорим, защото 10 милиона капацитет, който може да върви по тази тръба, те са ангажирани откъдето ние имаме 1 милиард кубика. По тази тръба повече от 10 ябълки, 11 няма как да върви. Това означава, че България може да получи 1 милиард кубика газ от азерския газ, който е може да получим през тая тръба. Може да получим допълнителни количества 2023 година, ако завършим терминалния Александрополис, където ние като участие с 25% имаме 550 милиона кубика, които са резервирани за нас. Има, разбира се, може да се водят разговори, и то сериозни, с гръцката страна, за да могат да ни отстъпят от тяхното количество през техния терминал в Атина, защото Гърция ползва 6,6 милиона, терминала всъщност може да обработва около 7 милиарда и при една сериозна договорка може евентуално може гърците да ни осигурят определено количество. Но то пък няма да стигне от сметките, които правите към този момент. Както и да погледнем, определени количества газ
Откъдето и да се обърнем, в рамките на до 2025, да не казвам до 2023 година, няма откъде да запълним. Освен, ако направим колкото се може по-бързо разширяването на Чирен газохранилището, там вместо 550 милиона да увеличим до 1 милиард кубика съхранение на газ. Но последното, което се случи в Европа през последните години, Европейския съюз се опитва да направи така, че да договаря общи количества газ, които би трябвало да осигурят за Европа. Но не трябва да забравяме, че газа, който Европа получава, е в рамките около 40% е също руски газ, или в количества това са от 200 до 240 милиарда кубика. До 240 милиарда кубика газ няма как за много кратко време да се направи така, че да се осигури от друго място. Чисто просто няма как да се осигури. Значи ние сме свързани ръце от това, което казвате. Американски втечнен газ. Имаме ли вариант, когато пък нямаме инфраструктура в България? Американски газ също може да се получи през тези терминали. Слапови сделки могат да се направят. Обаче основното нещо, което се изисква от България, е трябва да намалим количествата енергия, които ползва България, като намалиме или увеличим енергийната ефективност. Да намалим онези количества енергия, петрол, газ, за да може България вместо 3 милиарда и 600 милиона кубика газ да ползва около 3 милиарда. Или ако петрола, който се преработва в момента около 10 милиона, би трябвало да направим така, че да намалиме количеството, което би трябвало да ползваме като петрол. Минавайки на електромобили, минавайки на дълъг процес изглежда на ВЕИ-та. Това, разбира се, всичко това не може от днес за утре да се направи. В рамките на няколко месеца следващи отоплителен сезон. От 2009 година до тук нищо не сме направили. Казвате преди малко Чирен. Чуват ли се постъпления да разширим хранилището? Да, в момента се правят всички постъпки. Работи се за разширяването на газохранилището Чирен, но още едно нещо, което България трябва да не пропусне. Решението на Европейския съюз да съхранява, да си запълни газовите си хранилища, ще бъде договорено заедно с всички страни и България трябва да си запази капацитет в тези хранилища. Запазването на капацитета в тези хранилища минава пак през съответни средства, които би трябвало да се заплатят предварително, за да си запазиме количеството, които при недостиг евентуално да изтеглим от европейските хранилища. Но не трябва да забравим още нещо, че голяма част от европейските хранилища са концесионирани също от Газпром. И спирам до тук, защото ако тръгнем, оттам и ще стигнем до Сокар, където пък е голяма част от На този етап изглежда всичко, което казвате, че сме изключително зависими. И не може да се справим в рамките на 4, 5, 6 месеца, че и година май. Да. Значи аз трябва да, освен да сме вътрешно желанието да ни е голямо да направим колкото се може по-бързо диверсификацията, трябва да сме и реалисти. Всеки един реалист, който се занимава с енергетика и с що годе може да свържи началото и края на газовите тръби и движението на корабите на втечнен газ и на петрол, му е ясно, че много бързо в тези години, в рамките на до 2030 година, ние не може да говорим за реална диверсификация и отказване от онези количества газ, които получаваме. Няма откъде да ги вземем. Сега, дори да има, пък и няма инфраструктура, как и по какъв начин да бъде доставена. Тя е сложна процедура. Да. От Америка казваме, че ще получим 15 милиарда кубика втечнен газ. При 200 милиарда, което ползват руснаците, 15 милиарда е капка в морето. Норвегия да увеличат производството си на газ, които могат да доставят до Европа. Да покрием примерно 50% от тези 240 милиарда, пак не достигат около 140 милиарда реално погледнати. Но това не означава, че не трябва да направим опитът за диверсификация. И какво ще плащаме с рубли или финално? Защото друг вариант няма, всичко казано до този момент. Тъй като стоката
се продава от руската страна, те могат да ни поставят такива условия, но договорите се сключват от двете страни и трябва да се сяда на масата и да се преговаря, да се договаря, докато се стигнат до баланса и възможностите на двете страни. Защото Европа казва, категорично няма да плащаме в рубли газа. Сега санкциите, които се налагат в момента и изисква колкото се може по-настъпателно и по-настоятелно всички европейски държави, европейски лидери да влязат в час и да се направи онова, което е необходимо, за да направим поне сериозните първи крачки за диверсификация на енергийните суровини. Господин Аталай, цял ден тиражираме тази новина. Цената на газа скача с 13% от 1 април, от петък. Само, че само преди половин час шефа на Булгаргаз е казал пред обществената телевизия, не става въпрос за 13%, между 20 и 30%. Откъде идва тази разлика в динамиката, цената? Динамиката и в промяната на цените е толкова голяма и толкова несигурна, че Булгаргаз трябва да направят всичко необходимо да съберат онези средства, които ще са необходими фирмата да не фалира. Това означава, че трябва онези средства, които са необходими за закупуване и плащане на предварително на газа и в последствие, когато продава газа към топлофикационните дружества, по-големите, които са консуматори, също би трябвало да се направи така, че те да не продават под себестойност. Изискването видяхте, че почна от 58%, сега казват 28%. Разбира се, КЕВР е институцията, регулаторния орган, който може да прецени как и по какъв начин да намали цената към регулирания пазар до толкова, доколкото да запази и фирмата да е в положителен растеж и обществото да не получава газ на високи цени. И вълка сит и агнето цяло не съм виждал такова нещо. При всички случаи, след отпадането на мораториума, с допълнителните количества енергия, което ще вземат от АЕЦ, на битовия потребител може да се запази цената на електроенергията. Това, което ние пледирахме преди да въведат мораториума, което не беше необходимо и можеше пак да остане на същата цена, даже и да намалиме с още 5% цената на битовия потребител, но няма как да се запази цената на газа, да не се повиши, когато на световния пазар, на европейския пазар, цената на газа е изскочила от 3, 4, 5 пъти. Нямаме собствено производство, имаме един чирен, където не е запълнен до тези количества, които са необходими. Първа той ще се разширява, само че това няма как да се случи. Освен да се разширявате, първа трябва да почнем и да нагнетяваме газ за следващия зимен период. А продава ли се в момента от чирен, знаете ли? Сега, там продажбата на газ в България, то е с един непрекъсваем процес. Онова количество, което е събрало се в просто казано в тръбите на Булгартрансгаз, ако се задържат там, Булгаргаз трябва да плати определена цена, която ще дига цената на газа и затова излишните количества заявени незакупени от определени ползватели, те се пуска на пазара по едни малки количества, които пък и Булгаргаз си събира съответните средства. Това е било и преди, това е и сега. Само, че смениха бившия директор, защото направи тази операция, а сега новите могат да ги правят, обаче те нямат никаква вина. Експертите трябва да се опазят, ръководството на енергийните предприятия трябва да бъдат онези независими политически експерти, които ако от заместник министър нагоре политическия екип може да бъде сменен на едно министерство, експертите в съответните министерства би трябвало със своите знания, познания да остават. Господин Аталай, как ви изглежда това? Меморандум за 1 милиард инвестиции в енергетиката. И от тук тръгват страшно много спекулации и съмнения, свързани с фирмата ГЕНПАВ. Което е реалност. Кое е реалност? Спекулациите ли? Дори да не са спекулации, реалността американски е инвеститори, руски олигарси и така нататък. Реалността е следната, че
министър-председателя и правителството не можа да разбере, че всяка сделка, тъй като е на ниво министерство или министерски съвет, би трябвало да има колкото се може повече прозрачност. Би трябвало да има обявяване на срещите, разговорите. Би трябвало да обществото през медиите или чрез съответните съобщения от министерствата да получат предварителна информация какво се подготвя. А не една сутрин рано ставаме и гледаме на гранитна зала. Добре, че имаме тая зала. Как двама са навели и подписват нещо, което в последствие дори да е приемливо, дори да е полезно за държавата, няма когато как да излизат бъде тези съмнения, и то не само от българската преси, на финала на нашия разговор ще ви помоля за кратък коментар. Да. Нов управител на БНБ, ДПС, коя кандидатура ще подкрепи? Те тази на господин Гюров или тази на господин Каримански? Аз и преди по този въпрос казах. Ние не познаваме нито господин Каримански като експерт и с възможностите ми, нито господин Гюров. Те ще дойдат при нас в парламентарната група. Нека си представят CV-тата, защото визитната картичка, гуверньора на една държава е етикета, лицето пред световните банкови системи. Ние не може да сложиме там човек, който не е известен сред банковите среди. Освен банковите среди в България, той трябва да има авторитет и в международните институции, за да може този човек утре, други ден, когато застане наравно с премиера или с управляващите, или с онези изисквания в международните банкови институции да всява спокойствие. А кандидатурите сигурност. Имат ли тези компетенции? Еми, нека да ги срещнем и да видим, ще говорим с както тях. Както с Gemcorp, тук излязоха някъде спекулативни информации. Дори има информация, че ДПС е било взело решение да подкрепи господин Каримански, така ли е? Не, ние нямаме решение кого да подкрепиме все още, защото парламентарната група и ръководството на партията, докато не се запознаем с всички онези изисквания, критерии, качества, които трябва да покриват кандидатите, ние няма да вземем решение. Благодаря ви за този разговор. До нови срещи. Рамадан Аталай от ДПС пред Денят УНЕР. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.